За изтеклите 11 месеца на годината средномесечната безработица у нас е 7,2%, като само за ноември е 6,9%, съобщиха от Социалното министерство. Това е най-ниското ниво от 2009 година насам. От началото на 2017 над 220 000 души са започнали работа. Положителното е, че близо 200 000 от тях са започнали работа на първичния пазар на труда. На следващото си заседание правителството ще разгледа проектопостановлението за определянето на новия размер на минималната работна заплата, която от 1 януари 2018 ще е 510 лева. Същевременно продължават преговорите за определяне на прозрачен механизъм за формирането й. Следващата седмица също сме отправили покана за среща, като считаме, че консенсусът, който беше постигнат между социалните партньори по отношение на ратификацията на конвенция 131 за определяне на минималната работна заплата, е добра основа да продължим усилията си в тази посока. Конвенция 131 на Международната организация на труда определя редица критерии при формирането на минималната работна заплата, като инфлация, производителност на труда, заетост и други. Увеличаването на доходите на пенсионерите и на други социално уязвими групи ще продължи и през следващата година, отчета Бисер Петков. За първи път програмата за лични асистенти ще се финансира от държавния бюджет, а не както досега от проекти и програми. Бюджетът за тази дейност се заделил за следващата година 68 милиона лева, така че ще бъде запазен обхвата и чрез общините ще продължи осигуряването на заетост на голям брой, на 16 000 социални лични асистенти, и от тяхната услуга ще се ползват над 24 000 лица с увреждания. Министерството е подготвило и промяна в Кодекса на труда, с която ще даде възможност на осиновители на деца до 5 години да ползват платен годишен отпуск за отглеждане на дете. Като за този отпуск получават обезщетение в размер на 90% от техния осигурителен доход за предходните 24 месеца. Във връзка с идеята за подпомагане на социално слаби хора да си платят водата, заместник-министър Росица Димитрова посочи, че вече са водени разговори с регионалното и с екоминистерството, но конкретни мерки все още не са определени. По думите и механизмът за енергийните помощи не може да се пренесе и за водното подпомагане.